И здравейте потребители на YouTube, аз съм BGTA и днеска ще правя ревю на един сървър. Казва се Gladiatorcraft, IP-то ще го има в описанието. Това е спауна, доста хубав спаун има сървъра. Да, сървърът е PvP. Има Warp Creative, има Warp Enchant, Enchant 2 има. Има Warp Event, има два Warp Event, има Warp Food. Това е Warp Food, има Warp Nether. Това е Warp Nether. GoBG е хостера на сървъра. Това си го кажа на Warp Jump. GoBG е хостера на сървъра. Uh, 12xx12 е оунера. Boss ID е ко-хостера. GoBG е хостера. Аз съм оунер и той е също. Тук е някакъв, казваш, съм му взел нещо. Тук спитам някакви лични неща. Google BG. Това, което го напиша, се надявам да стане. Сървърът е доста хубав, само дет няма много ларпови, но ще направим. Ще има ларп PvP. То сървърът е PvP. Ще има ларп free и такива други ларпове. И мисля, това да бъде край на клипа. Обясних някои неща на сървъра. И чао!